Здравейте, добре дошли в нашия блог. Днес ще ходим в пътешествие до Велико Търново. Откри предприемаческия Търновград. Тръгнахме от 108 СУЛ Никола Беловежов директно към Царевец. Мотото, което си измислихме е: изкачваме хълмове, покоряваме пазари. Царевец е средновековната визитка на България. Столица, престол, житейска сцена на царе, битки и легенди. Но представете си, холограми на царе, ескейп рум, игри по исторически събития, аудиторове с гласове на актьори, които пресъздават живота в крепостта. Това би превърнало посещението не просто в туризъм, а в приключение. Църквата Света Възкресение Господне. Там е като да влезеш в паралелен свят, стенописи, светлини и звук, но в реалния живот. Музеят Възраждане и учредително събрание. Мястото, където България се рестартира. Музеят съществува, защото тук са се раждали идеи за свободата и държавността. И тук идва най-ярката част – революционната мрежа, първият български стартъп нетворк. Комитетите на Възраждането работят едно към едно като модерни стартъп екипи. Малки групи, бърза комуникация, доверие, ясна мисия. А какъв е урокът? Мрежата е сила. Свържеш ли се с правилните хора, движението става светкавично. Самодовската чаршия. Малките занаятчии. Тук духът на старите занаяти е жив. Дърворезбари, гранчари, ножари, такачи. Хора, които правят всичко с ръце и сърце. И това личи във всеки продукт. И точно тук срещахме едно възрастно семейство. Старт Галерия. Хора, които пазят традицията, но мислят модерно. Продават, творят, усмихват се и печелят. Тяхната малка галерия е като доказателство, че когато правиш нещо с любов, бизнесът идва естествено. Кафене в хотел Панорама. Място, което носи името си напълно заслужено. Тераса, гледка и бум, паметникът на Асеновци. Директно пред теб. Не е просто гледка. Маркетингова златна мина. Фразата за реклама на Шарена сол. Шарена сол. Вкус достоен за гледка като тази. В хотела научихме един много важен урок. Какво купуваш и от кого го купуваш има значение. Водата може да е 1 лев, може и да е 3. Разликата – мястото. Градът – чист, подреден, приятен. Прави впечатление. Улиците, парковете, атмосферата. Когато градът се грижи за себе си, той привлича хора, бизнеси и идеи. Най-вдъхновяващото място и нашият бъдещ проект. От всички места в Търново най-вдъхновяващо беше Самодовската чаршия. Жива връзка между миналото и бъдещето. Между занаят и предприемачество. А каква идея ни даде Търново? Проект за живи занаяти. Онлайн платформа, която свързва майстори, туристи и предприемачи. Място, където всеки може да гледа, учи, купува, участва и подкрепя. Като модерна мрежа, но със стародавна душа. Защото Търново не е просто град. Търново е идея. Идея, която иска да бъде сбъдната. Говори Big Brother. Съквартиранти, напомням ви. До 2 минути, ако не сложите коланите, Big Brother е длъжен да ви санкционира с нови 5 минути от вашата следваща почивка. Big Brother не се шегува. И така, хора, с това приключва нашето пътешествие из Велико Търново.